Това видео е продължение на видеото от предния път, в което си говорихме за това по какъв начин да сложим фундамента на един хубав план. Защото да си купя нова кола или да направя 10 сделки не е план. План е какви действия ще предприемеш, до какви клиенти ще достигнеш, колко срещи ще имаш и с колко клиента ще направиш сделка. Сега, благодарение на това видео, ще изчистя въпросите, които получих, много голяма част от тях на лично съобщение, след което последваха и дълги разговори с хората, в които бяха изникнали тия въпроси. Така че това видео ще е полезно за много голяма част от вас. Всички уния, които имате цифрите, колко сделки сте направили и откъде идва бизнеса ви. Защото първото видео беше насочено към хората, които не знаеха откъде идва бизнеса им. За да знаят как да сложат една основа, върху която да стъпи техния план. Така че първата им година в бизнеса с недвижими имоти или първият им план в бизнеса с недвижими имоти да бъде успешен. Днеска видеото ще наблегна на 4 момента, а именно генерирането на бизнес, превръщането на лидове, системите за развитие и отчитането на резултатите. На първо място, когато се правим детайлен план, ние трябва да погледнем две основни направления. Какво искаме да подобрим в личен аспект и какво искаме да подобрим в професионален аспект. Давам пример. В личен аспект искам да науча английски език, защото той ще ми помогне да вляза в такава ниша с клиенти, благодарение на която аз ще черпя екстра клиенти, с които до момента не съм можел да реализирам сделки. А в същото време те са много добър източник на сделки. Или ще започна да ходя на спорт редовно, за да подобря здравословното си състояние. Или ще почна да пътувам по-често. Или ще започна да чета повече книги на тема художествена литература, за да мога да обогатя речника си. Разбира се, един хубав план стъпва върху тия два компонента. Личен план и професионален план. Няма как само да ви кажа, направете само личен план или само професионален план, защото много пъти в видеята съм казвал, че ако личният ви живот куца, това нещо се пренася и върху професионалния. Така че, кои са най-слабите моменти в личния ви живот при вас като човек? Кое като подобрите ще се чувствате по-добре? Това нещо трябва да залегне в плана. Сега обръщам внимание и на професионален аспект. Какви професионални върхове искате да достигнете? Искате регулярно да правите конкретен брой сделки или искате да въведете човек, който да поеме обслужването на наемите, за да може вие да се фокусирате върху продажбите. Или искате да наемете човек, който да се грижи за имейл маркетинга и за социалните ви мрежи. Или искате да наемете човек, който да обработва видеята ви. Или искате да направите екип от 5 човека. Или искате екипа ви от 5 човека да прави регулярно по 2 сделки на човек всеки месец. Вие трябва да поставите ясно целта, към която се стремите през годината. И след това начертаем действията, благодарение на които ние ще достигнем до нея. А именно, индивидуална работа с хората в екипа с цел тяхното развитие. Или заделяне и управление на доходите по такъв начин, че да остават пари, които ние да можем да насочим към хора, благодарение на които ние ще оставим част от административната работа на тях и ще може да поемем малко повече работа, която не може да я върши всеки, който има компютър. И кои са 5 ключови сфери, които искате да усъвършенствате в професионалния си живот? Тук вече няма как да минем без да имаме план. Затова и втора част на това видео е насочено към хората, които имат анализ на резултатите си. Давам пример. Аз миналата година съм направил 100 сделки, като съм работил с 150 клиента, като съм направил 300 срещи и съм направил хикс дейности, които са ме довели до тия 300 срещи. Тук вече 5 сфери за подобрение, които мога да си набележа, могат да бъдат. Вместо 100 сделки да работя с 150 човека, аз да подобря уменията си за работа с клиентите си и от 120 човека да правя 100 сделки. Или да подобря уменията си за провеждане на среща и квалификация, благодарение на което да провеждам 200 срещи, от които да взимам 150 клиенти, от които да правя 100 сделки. Или да подобря умението си за провеждане на телефонни разговори. Защото това пък ще увеличи броя на потенциалните клиенти, които достигат до мене и в същото време ще намали действията, които аз правя, за да мога да достигам до тях. Така че, на първо място, набележете си по 5 сфери в личен и професионален аспект, които искате да подобрите, за да може да имате една по-хубава 2026 година. След това, обърнете внимание на това, кои са източниците на вашия бизнес. FISBO, For Sale by Owner. Това означава съкръщението. Това са имоти, които вие може да достигнете до тях благодарение на това,
че собственикът ги е публикувал някъде. Сложил е винил на апартамента си, пуснал ги е в Facebook група, качил ги е в вестник. Ако все още има хора, които публикуват имоти си във вестник, моля, спрете да го правите. Имотни портали, социални мрежи, препоръки от ваши клиенти, минали клиенти, географски фарминг. Откъде идва бизнеса ви? Миналата година съм направил 100 сделки. И ако пропорционално ги разделя на 4 инструмента, които аз съм ползвал, трябва да видя всеки от инструментите. Първото, което е колко пари ми е донесъл, и второто, което е колко време ми е струвало. Защото, да речем, географски фарминг е отнел 25%, е донесъл 25% от доходите ми. А от работа с минали клиенти и препоръки, те също са ми донесли 25% от прихода. Разглеждаме тия два канала, които са ми донесли по 25% от прихода. Географския фарминг е консумирал 30% от времето ми. А да се поискам препоръки от минали клиенти, ми е отнел 15% от времето. Тоест, виждайки анализа, ние първото, което е, може да оптимизираме каналите. Тоест, ако два канала носят приблизително един и същ бизнес, ние може да си помислим дали да не ползваме канала, който ни отнема по-малко време. Защото така ще може да вкарваме двойно повече усилия в него и оттам да дойде минимум ръстане. Обаче това нещо няма как да стане без анализ. Затова казах, че това видео е само за по-напредналите. След това, въведете 4, 5, 6 системи, които вие искате да вкарате, за да ги подобрите. Сложете име на системата, определете и цел и заложете бюджет. Задължително трябва да има име. Видеоклипове, социални мрежи, имейл маркетинг, уебсайт. Сега ще ви дам пример за какво става въпрос. Каква е целта? На имейл маркетинга да ми генерира повече потенциални клиенти. На видеята да създават доверие в хората, които ги гледат, за да могат по-лесно да протичат срещите ви с тях. На географския фарминг целта ви, примерно, може да бъде реализиране на повече сделки в района. Да намирате повече клиенти в района. Така че, каква е името на системата за развитие? Каква е целта, която трябва да постигнете с нея? И какъв бюджет ще ви струва? Ако системата е географски фарминг, колко време ще ви струва първото, което е? Колко пари ще ви струва за производство на тия бележки или рекламни флаери? Или ако плащате на фирма да ги разнася, колко ще ви струва това нещо? Колко често ще го правите? Защото колко често ще го правите е съобразено с целта, която то трябва да постигне. Тоест, ако вие го правите регулярно с цел набиране на потенциални клиенти, вие ще имате регулярен разход за фирма, която ги разнася, плюс регулярен разход за печат. Ако вие ги правите само за имотите, които продавате, тогава вече е малко по-различно. Тогава няма да имате регулярния разход, а ще имате само обвързано с продажба на имот. Така че, име на системата за генериране на потенциални клиенти, целта, която тя трябва да постигне и бюджета, задължително. И сега веднага влизам в прилагането на системите. Давам пример с 4 системи, които съм внедрил на през 3 месеца, като вие ако решите да внедрите 6 системи, ги внедрете на през 2 месеца. Идеята е да не бъдат на куп. Защото ако всички системи бъдат на куп, нито една от тях няма да приложите като хората. Всяко ново нещо е чуждо и е странно за прилагане. Поради тая причина, първото, което правим е, внедряваме една система и даваме определен период от време, 2-3 месеца, докато тя стане естествена за нашето ежедневие. Тоест, тук идва момента на дисциплината, ние регулярно да използваме тази система. На първо място съм сложил внедряване на CRM. Сложил съм го, защото много малко брокери ползват CRM и много често брокери ме питат какво е това нещо CRM, което пък е много тъжно, между другото. Защото това е нещо, което се използва вече десетилетия в по-голямата част от света, хората, които правят бизнес с недвижими имоти. За жалост, ние все още управляваме тефтери. Нищо против тефтерите, просто харесвам повече CRM-ите. Какво мога да направя с CRM-а? Целта ми е всеки нов контакт да влиза в CRM-а с възможно най-много информация. Вече много голяма част от CRM-ите разполагат с изкуствен интелект. Тоест, колкото по-подробно описание вие му дадете, след това много по-лесно може да правите мачвания между търсения и предлагания. Като вътре в самия CRM вие мачвате търсения и предлагания. А в същото време може да мачвате и с на други колеги, които използват, да речем, същата система. Така че внедряването на CRM съм го сложил като първа стъпка, защото лично според мен то е едно от най-важните неща, които трябва да направи всеки брокер. Първото, което е да знае с какви контакти разполага. Второто, какви са тези контакти, колко
какви и след това да вижда с какъв прогрес ги увеличава. След това стартиране на видеомаркетингова кампания. Ако аз искам да я стартирам през април месец, кога трябва да започна да снимам видеята? Колко би ми струвало снимането на видеята? Редно ли е да ги бюджетирам в февруари и март, да ги предвидя като разход, за да мога за април да ги имам готови и след като в февруари и март ги имам като разход, вече регулярно в моя месечен план да присъства разхода за видео за заснемане. Което видео за заснемане ще помогне върху това аз да изградя един образ в социалните мрежи и в същото време да вдъхна доверие в клиентите, които те първо предстои да се срещна и не на последно място да генерирам потенциални клиенти оттам. Юли месец. Система за препоръки от клиенти. Много малко хора имат система за препоръки. Системата за препоръки може да включва регулярно ходене на обяд с клиенти. Може да включва подаръци към клиенти. Може да включва регулярно пиене на кафета, обаждания, мейл кампании, подаръци за Коледи. Тоест, системата за генериране на препоръки от клиенти е изключително важна, защото там работим с хора, с които вече сме правили сделка. Тези хора вече познават нас като професионалисти и не им е нужно някой да ги убеждава колко е добре да се работи с нас. Така че обърнете внимание върху системите, които може да използвате, за да генерирате препоръки от такъв тип клиенти. И на последно място съм сложил оптимизация на сайт. Ще го кажа по този начин. Във всички социални мрежи имам над 80 000 последователи. Обаче ако утре някой реши, че съдържанието ми е некоректно за социалната мрежа, той ще ми изтрие профилите. И аз няма да имам нищо. Затова аз имам уебсайт native.bg. В него е най-ценното съдържание, което аз съм решил да публикувам към момента. То е съхранено там. И ако утре някой реши да ми изтрие всички социални мрежи, всеки, който е запомнил native.bg, ще може да влезе вътре и да поиска консултация или да си купи някои от продуктите или услугите, които аз продавам. Така че да имаш сайт вече не е нещо специално, а е визитката, която аз сам избрах да имам за себе си. Ето така изглежда сайта ми. Сложил съм 4 примерни системи. Вие може да сложите 6. Въпросът е те да бъдат системи, които към момента не сте прилагали и тяхната цел да бъде за генериране на потенциални клиенти и израстване в чисто професионален аспект. От тук искам да ви върна към ежедневния график. В ежедневния график е добре да си планирате дейности. Ежедневно минимум 2 часа разговори по телефона. Като тук вече типа от разговорите трябва да определи колко е броя на конкретните разговори. А именно, ако аз говоря с хора, с които вече съм правил сделка, тогава времето за провеждане на разговори няма да ми бъде примерно за 1 час да направя 60 обаждания, ще предвидя да направя максимум 30, защото имам повече неща, които да се кажа с тия клиенти. От друга страна, ако говоря с студени контакти, ще предвидя минимум 50, да не казвам 60-70 обаждания в рамките на 2 часа, защото там всяко обаждане има точно определена цел. Малко по-напред в канала ще има видеа, в които ще говоря за работа с студени контакти и сегментирането на студените контакти. Този канал е насочен единствено изцяло към брокери и тук ще се намира полезно съдържание само единствено за брокери. Или хора, които искат да влязат в професията. Затова ежедневно денят започва с разговори, огледи, срещи с клиенти, административни проекти или обслужване на сделки след обедните часове. Ние трябва да имаме план в началото на седмицата какво ще се случва цялата седмица. Тоест, дали в петък след обяд, дали събота сутрин, аз ще отделя време, в което ще седна и в този план ще заложа абсолютно всички действия, които трябва да направя. Аз имам хикс на брой клиенти, които трябва да обслужа. Освен това, имам хикс на брой дейности, които трябва да ми донесат нови потенциални клиенти. Защото ако не отделям време за генериране на нови потенциални клиенти, то след като направя сделките с хората, с които работя в момента, няма да имам повече с кой да правя сделки и ще имам един известен период, в който нямам доходи. За да избегнем моменти без доходи, ежедневно полагаме усилия по генериране на потенциални клиенти. Генерирането на потенциални клиенти минимум по 3, максимум по 5 инструмента. Телефонни разговори, социални мрежи, мейл маркетинг, сфера на влияние и по избор. Географски фарминг, студени контакти и така нататък. Кой каквото иска. От предното видео искам да направя едно продължение.
както казах в началото на видеото, бизнес плана заляга върху два основни компонента. Личният ви живот и професионалният ви живот. Затова ние трябва да имаме точна рамка. Какво струва на месец нашия живот? Ипотека, спестявания, сметки, инвестиции, почивки, образование. В същото време трябва да знаем колко пари отделяме за нашия бизнес. За маркетинг, за офис, за обучение, за счетоводство, за транспорт, за заплати и колко биха ни стрували новите системи за развитие. И тук вече искам да ви поканя в една малко по-различна картинка. Mind Map. Аз много харесвам мисловните карти. Ако погледнем тази мисловна карта, в нея съм заложил всички неща, за които говорих до момента. Визията за усъвършенстване в личен аспект и в професионален аспект. Кои са ключовите сфери в личен аспект, които искам да развия? Кои са разходите, които имам? Кои са ключовите сфери в професионален аспект, които искам да развия? Каква е дисциплината, която трябва да имам? Какви са ми отговорностите? И в същото време финансови цели и транзакции. Момента, в който ние вече разбираме как да се случат нещата. И тук говорим, видеото е насочено само към хора, които имат тия цифри. Типове клиенти. Миналата година съм изкарал 100 000 лева. Тия 100 000 лева, 80 000 лева са ми дошли от сделки с покупко-продажби, 20 000 са ми дошли от наеми. 60% от времето си съм го дал за сделки с покупко-продажби и 40% от времето си съм го дал за сделки с наеми. Сега е момента да развия новия си проект. Да вкарам човек в екипа, който да обслужва наемите, по този начин да имам пасивен доход от наемите и тия 40% от времето, които съм давал на наемите, да ги върна към продажбите. И само по този начин да постигна ръст над 20% благодарение на оптимизация на процесите. Разбира се, това нещо няма как да се случи, ако вие ги нямате цифрите. Същото нещо може да го отнесем и към купувачи и продавачи. Ако от купувачи и продавачи тази година съм изкарал 80 000 лева, както дадах този пример, обаче 50 000 са дошли от купувачи и 30 000 са дошли от продавачи. В същото време обаче 80% от времето аз съм прекарал с купувачи и 20% с продавачи. Не е ли по-добре да спра да работя с купувачи и да се насоча към продавачи, за да мога да изкарвам много повече пари, благодарение на оптимизацията на времето и спецификата на клиентите, които обслужвам? Или моите умения. Защото има брокери, които са по-добри с продавачи, има брокери, които са по-добри с купувачи. И по този начин, ако ти имаш цифрите си, колко пари си изкарал и колко време си дал, само от оптимизация на процесите, можеш много лесно да постигнеш един 15-20% ръст в бизнеса си тази година. Защото тук не говорим дадена компания, която има 500 служители, да постигне 20% ръст и да го виждаме като нещо невъзможно. Тук говорим за Нейчо брокера, за Гошко брокера, за Иванчо брокера, които могат благодарение на оптимизация или на усилия да постигнат ръст в доходите си. След това, финансовите цели, планиран доход, брой сделки, които ще ме доведат до този доход и колко имоти и колко купувачи трябва да работя аз, за да мога да реализирам тия неща. Абсолютно подробен план, за да мога да виждам откъде ми идва бизнеса. След това, кои са източниците, които аз ще използвам, за да мога да генерирам тия потенциални клиенти, благодарение на които ще правя сделки. Дали са минали клиенти препоръка, сфера на влияние, географски фарминг, физбол, социални мрежи. Тук всеки индивидуално трябва да види кой инструмент, колко клиента му е донесъл, колко пари е направил и колко време е изразходвал с тях. Защото когато вижда колко пари е изкарал и колко време е изразходвал, то тогава той може само благодарение на оптимизация да постигне така желания ръст. А вече когато няколко пъти оптимизираш процесите и всичко е толкова добре оптимизирано и искаш въпреки това да продължаваш да скалираш твоите резултати, вариантите са няколко, не е само един. Вариантът е да вкараш нов човек в екипа си, вариантът е да подобриш уменията си, вариантът е да се сегментираш още повече, така че да правиш още повече пари. Обаче тук в момента гледаме просто как да направим ръст през 2026 година. И разбира се, съответните активности, бизнес разговори, маркетинг кампании, презентации, всичко, което ви е донесло и скалирало бизнеса до това ниво. Не трябва да пропускаме планиране, график на ежедневните дейности, график на седмичните дейности, график на месечните цели, график на годишните цели и да имаме регулярно един ден в седмицата
човек, с който ние да споделяме данните си. Дали това ще бъде нашия менеджер, дали това ще бъде нашия екип, дали това ще бъде мой приятел от друга агенция, който също иска да порасне и заедно си помагаме и се мотивираме и се вдъхновяваме. Това е въпрос на личен избор. Обаче в една такава седмична среща, защото в момента вмъкнах графика за дейности, в една такава седмична среща, ако искате да правите, вие трябва да сте подготвени за нея с следното нещо. За една регулярна седмична среща, вие трябва да сте подготвени с равносметката, резултатите от миналата седмица. Какво планирах, какво постигнах. Сделките, които са в прогрес. Кои са ми най-спешните клиенти, кои клиенти не са толкова спешни, кои клиенти могат да изчакат малко. Проектите, които търпят напредък. С този продавач намалихме цената, увеличихме рекламата, сделката е в обозримо бъдеще. И планираните действия за следващата седмица. Какво ще направя, за да мога да реализирам сделките, по които работя, плюс какво ще направя, за да намеря нови потенциални клиенти. Регулярно вие трябва да провеждате такива срещи един път в седмицата, защото тия срещи действат много освежаващо, както за вас, така и за целия ви бизнес. Защото ви помагат да стоите фокусирани. И по този начин, ако сте изгледали предното видео и това видео, вие вече ще имате един много по-пълен и цялостен план, а именно как аз да прекарам 2026 година по възможно най-добрия начин в кариерата си. Как да постигна ръст. Защото в предното видео говорихме за фундамента. За това как ние да разпределим разходите, как ние да сметнем средна комисионна, колко сделки да планираме и така нататък. А тук вече говорим за колеги, които имат опит. Да видим откъде идва бизнеса и колко време не струва. И можем ли в същото време да го дадем на друг инструмент, който не даде по-добър резултат? Или можем ли този инструмент да започнем да го използваме по различен начин, разчитайки на по-добър резултат? Надявам се видеото да ви е било полезно. От качеството на коментарите ви зависи съдържанието, което вие ще видите в канала ми. Така че, ако съдържанието, което виждате, ви харесва, гарантирам ви, предстоят още по-интересни видеа. Ще говорим за студени контакти, ще говорим за сегментиране на контакти, ще говорим за хора, които в момента няма бизнес в тях, поради една или друга причина, как да направим така, че да получаваме регулярно бизнес от тях, как да ги превърнем в машина за препоръки. Така че, ако искате се абонирайте, ако искате не се абонирайте, ако смятате, че видеото е полезно и може да е полезно на някой ваш приятел, колега, споделете му го.